Пикачу, навечно. Эндергот. Банана КДГ. Вар ТВП. На колко не сте? Абе, Пети, как се пишеш? Saves Diamond. Значи това си ти. А другия как се пишеше? Пикачу. Лиса Би. Пикачу, Вар, ППС. ППС сте, нали? XX Пикачу. Долу ли сте? Ага. Гати антик на обака. Антик на обак ли има? Гледай го! Не ви... Средата на играта спира. На лапа е 500%. Ето ви! Пикачу! Добре. Само ще ви спектейтвам. Сега... Добре, няма. О-о. Руско? Гони те! Кто гони? Не ме гони, бе! 2 лева. Добре. Измъкнах се. Тежката и 2 лева. Другия защо не говори? Каза, че ще заглуши. Няма. Логин. Не ще му да дам утре, няма. А? Не ще му да дам утре, няма. Няма утре. Разбрах. Ти го е! И... Забрана съм утре. Аз съм на... Ами забранено. Изтървавам лъка. Той ще убие Даймонд. Бий го. Той ще убие, нали? А ти ядеш... Нали вие казахте без айпълки, бе? Кой ти каза, е? Вие казахте това. И тука. Никога няма да умрете. Так не си биеш меч. Кога ще сложихте нещата ми? Да, видях. Но че и пълка. Кой би предишната игра? Той. Да помагам ли с лък? Не, ако... Още ли го биеш, защото ти му свали бронята? Той! Лайна ли?
Не стрелям по никой. Стрелям на там. Убий го, бе. Да, бе. Той е някакво... Той с хак не играе. Да. Антикнолбак. Да. GG. Само дето половината е... Бе, само половината игра, дето беше с такова. Да не казвам какво. Половината игра с Golden Key, аз с легове трябваше да ям. И така мазно да иска... Да, бе, ма ми иска... И ми изхаби леговете. Опа. Kid Gold. Тъптия. Още ли ме гониш? Kid Sat. Стига, бе! Енергота много гаден. Не Dark Star. Kit Emerald. Взех Kit Emerald. Ей, аз не съм пукнал. То ще крипче ли? Нямам брони. Добре, тебе няма. Пукни, бе! То сме пукнали, бе! Fuck you! Лизя до Golden Key! Хит, ПВП. Някой иска ли не да рестарт? Аз не. Вар, Нотинг. вар, не вар ПВП. Ах, сега е. Вар, ППС. Какво иска, бе? Предпочитате. Не, 100% няма да го приемете това нещо. Взимам си някаква почанка. Нямам много пари за това. Тук има бонусче. Kid Block. Има крипари. Омър. 5 легендар. Айде! Аз идвам. Kid Legend. PvP демидж. Убили го, бе! Случам си кила аурата. Мога. Да, вие ще заобиколите колите. Имаше една игра, де се казва и бягай за живота. Бягай за картота. Бих го! Не! Не, къде отиде. Моля, спомням криво. Тук не може. Аре! Помощ искате ли? Аз го гоня. Да. Да. Изиграх една игра, де. Хора, аз трябва да спирам. Окей, ние ще го гониме то 2 часа. Ще го гониме ли, бе? Може, мамо, поне може да направя едно нещо. Дано дай. Веси! Веси, аз ще убия. Казах ти да ми пратиш линк за пак, он ми пратил някакво